Новини и събития на живо. Проверени факти, удобни функционалности. Свали обновеното приложение БНТ News. Първи разкази на българските спасители, които се прибраха от Турция. Истории за геройство и надежда. Опасение, че ситуацията в пострадалите райони ще се влошава. На места се стигна до размирици, увеличават се сигналите за мародери. Хари Стайлс триумфира на британските музикални награди Брит, а Марко Менгони спечели прочутия музикален фестивал Сан Ремо. По света и у нас на обяд започва Добър ден. В засегнатите от мощните трусове райони в Турция се надига гняв. Причината – властта не успява да се справи с ситуацията. По сигнали за некачествено строителство вече са задържани 12 души. На места се стигна до размирици, увеличават се сигналите за мародери. Германски и австрийски спасителни групи преустановиха дейността си заради напрежение на местата, където работят. Обвиненията към Европейския съюз, че не предоставя помощ на Сирия са неоснователни, твърдят в Брюксел. Кирикхан, провинция Хатай. На седмия ден от бедствието германски спасители временно спряха работа след информация за улични сблъсъци и стрелба. Според един от мениджърите, това е съвсем нормален процес. Имаме леко влошена обстановка по отношение на сигурността. 6 и повече дни са минали от бедствието. Става дума за много типичен процес. Започва да има напрежение. Това се дължи частично на факта, че свършват запасите. Водата, храната и хората започват да ги търсят. И още хората постепенно започват да губят надежда. И надеждата се превръща в гняв. Ще възобновим работа веднага след като турските власти изяснят ситуацията, обещават спасителите. За кратко работа спря и австрийски екип, но след това възобнови дейността си. Болката и отчаянието отстъпват място на въпросите. Няма такова нещо като бетон. Повечето е пясък. Тази сграда и тези отсреща се сринаха в първите секунди на земетресението. Този блок беше 6-етажен. Оцеляха трима. От над 130. Турските медии не докладват за размерици в засегнатите от труса райони, но президентът Ердоган коментира сигурността и призна, че е имало случай на мародерство. В Турция, въпреки сложните отношения между Анкара и Атина, пристигна гръцкия външен министър Никос Дендиас, който беше посрещнат от колегата си Мевлют Чавушоглу. Дендиас ще посети гръцките спасители. Тъгата на Мустафа е безкрайна. В Джандарис, Сирия, той изгуби от цялото си семейство. Всичките си братя, сестри, братовчеди. Общо около 50 души. За мен живота вече няма смисъл. Иска ми се да бях умрял с децата си. Разчистването на отломки и търсенето на оцелели продължава, но ако бъдат намерени, това ще е истинско чудо. След малко ще видим и какво разказаха българските спасители, които се прибраха от Турция пред нашите репортери. Продължавам с другите новини. Бившият енергиен министър Теменужка Петкова в няколко кабинета на ГЕРБ е убедена, че Владислав Горанов, който попадна в списъка Магнитски, е невинен. В деня започва с Георги Любенов. Тя посочи, че докато е била начело на държавната енергетика, не е имало сигнали за корупционни сделки, свързани с АЕЦ Козлодуй. Смятам, че когато има подобни твърдения, те трябва да бъдат подкрепени с много сериозни доказателства. Моето лично мнение, и аз вярвам в това, че Владислав Горанов е невинен и той ще докаже своята невинност в следващите, надявам се, месеци. Докато аз съм била министър на енергетиката, до мен не са достигали сигнали или данни за някакви нарушения. Но да. Ако има доказателство, ако някой е извършил действия, които противоречат на закона, разбира се, че трябва да бъдат предприяти съответните действия. Но пак казвам, трябва да има ясни доказателства. В момента се прави опит за подмяна на руското гориво на АЕЦ Козлодуй под формата на уж диверсификация. Това заяви Таско Ерменков от БСП. В денят започва с Георги Любенов. Според него е доста удобно, когато се решава съдбата на централата, в списъка Магнитски да попадат хора, тясно свързани с АЕЦ. Ерменков обясни и как ще подходи левицата за евентуално след изборно коалиране за управлението на държавата.
Нас ни притесняват тези внушения, че ще правим коалиции с ГЕРБ, че ще правим коалиции с ДПС, че ние сме едва ли не за постове и за каквито да е било сме готови на всякакви участия във властта. Затова ви казах, ние сме готови да участваме във властта, за да защитаваме политиките, които провеждаме, но ще се допитаме до партийните членове с кого и как да го правим. Има такъв народ, внесе в ЦИК 4000 подписа, за да се регистрира за участие в предсрочните парламентарни избори на 2 април. Целта на партията е в следващото народно събрание да бъде гарант на референдума, който провеждат в момента за смяна на политическата система, заяви Станислав Балабанов. Втората важна задача на Има такъв народ е 49-я парламент да бъде работещ. Имаме една основна цел в следващия бъдещ 49-ти парламент. Ние да направим всичко възможно това да бъде един работещ парламент, за да може най-после българите да бъдат спокойни, тъй като виждате в каква конституционна криза сме изпаднали, в каква криза на институциите сме изпаднали, така че според нас целият този ад трябва да приключи, за да може всички да се успокоим и да мислим за бъдещето на България. НДСВ ще се яви на предстоящите избори самостоятелно. Днес беше представена в ЦИК от председателя на партията Станимир Илчев и председателя на предизборния щаб Михаил Захариев. НДСВ внесе в ЦИК 4500 подписа за регистрация в предстоящите предсрочни избори. Целта е да се подобри политическия процес и решаването на основните проблеми пред държавата, като влизане в Шенген, приемане на еврото, заяви Станимир Илчев. Намеренията ни са съвсем сериозни. Бяха ни задавани въпроси, които визират мотивацията, причините, идеята да се явим на избори. И обикновено казваме, че нашите наблюдения през последните години за работата на парламента, за периодичните кризи, за неспособността да се формират устойчиви мнозинства и да има постоянни кабинети, ни накараха да се върнем в политическия процес. Сега следват първите разкази на българските спасители, които 6 денонощия търсиха оцелели под развалините след земетресението в Турция. Мъжете са белязани от работата си в засегнатите градове завинаги. Разказват и за моментите, в които кучетата са надушвали, че има живот под земята. С тях се срещна Ксения Ангелова, която сега включваме от Банско. Добър ден! Добър ден. В момента се намираме пред спасителната планинска служба в Банско. Емоциите тук са много силни. Късно с нощи спасителите и техните кучета бяха посрещнати тук като истински герой, каквито са и в действителност. Спасителите ни споделиха, че по време на спасителната акция са се опитвали да се абстрахират от случващото се и да мислят само за животите, които трябва да спасят. Казаха още, че трусовете са били непрекъснато, но въпреки това не са се отказали да работят и да дадат всичко от себе. Същото важи и за кучетата, които след 6 денонощия на терен в момента си почиват, но вече са готови за следващата такава спасителна акция. Вижте какво още разказаха те пред нашата камера днес. 12 спасители, 5 кучета и 6 денонощия е изключително тежка работа на терен сред развалините от силните земетресения в Турция. Планинските спасители вече са си от дома, но още не могат да се откъснат емоционално от това, което са преживяли през последните дни. Обстановката беше една невероятно голяма трагедия. Навсякъде смърт, разрушения и мъката на хората навсякъде в техните очи. Всички дадохме каквото можахме, оставихме си сърцата, ако мога така да се каже, на руините. Не спирахме да работим, до последно се надявахме, не се отказвахме. И като цяло кучетата дадоха това, което очаквахме и ние от тях, защото им вярваме безпрекословно, както те на нас, така и ние на тях. Най-важни за спасителите са били моментите, в които кучетата са усещали, че има живот под развалините. Благодарение на своите умения, Хера успява да спаси 5 човешки животи. Един от моментите, в който научаваш, че кученцата са намерили човек, е изключително емоционален.
Може би жената, която успяха да маркират, беше един от най-емоционалните моменти, тъй като това беше първият случай, в който имахме успех. Кучетата показаха за това, което сме отишли, труда, който сме вложили в тях толкова години. Това нещо се отблагодари. Дори и един човешки живот само да бехме спасили, пак е достатъчно. А ние направихме доста повече. Най-трудно за спасителите се оказва решението да се откажат и да се приберат. Много трудно се взимат тези решения, просто да кажете, ние сме до тук, нали? Имахме дискусия, трябва ли да се тръгваме, можем ли, могат ли кучетата още, но в крайна сметка всичко зависи от техните възможности, тъй като работата им с нос ги изморява изключително бързо. И просто те бяха нашия критерий, кога започваме работа. Преценяваме, че са готови, работиме. Почиваме за малко, пак работиме, почиваме и така. Планинските спасители са категорични, че ако се наложи да участват отново в такава спасителна акция, ще го направят без да се замислят. Войната в Украйна. За руски обстрел в Донецка област съобщава Киев. Според Москва, поне 6 ракети са изстреляни от украинска територия към населени места край Донецк. Според основателя на частната армия Вагнер, бойците му са превзели предградие на Бахмут. Битката за града продължава от месеци. Президентът Володимир Зеленски уволни поредните висши воени като част от плана за борба с корупцията и обеща, че ще продължи да прочиства правителството. Според украински представители, новата руска офанзива в източна Украйна вече е в ход. Президентът на Полша Анджей Дуда изключва възможността неговата страна да достави изтребители на Украйна, без да е съгласувала това със съюзниците. Пореден неидентифициран обект беше свален във въздушното пространство на Северна Америка при съвместна операция на американски и канадски самолети. Наредих да бъде свален обекта, който летеше в канадското въздушно пространство. Това съобщи в Twitter Джъстин Трюдо. Говорителят на Пентагона обясни, че президентът Байден е разрешил на един от самолетите на северноамериканското командване да работи с Канада. Предстои отломките, паднали на канадска територия, да бъдат анализирани. Около 24 часа по-рано американските военновъздушни сили обявиха, че са свалили неидентифициран обект и над Аляска. А преди седмица над американска територия беше унищожен китайски балон, който според Вашингтон е бил шпионски, според Пекин – изследователски. Обектът е летял на височина от приблизително 12 000 метра. Незаконно е навлязал в канадското въздушно пространство и е представлявал сериозна заплаха за сигурността на гражданските полети. Обектът е свален на около 160 км от канадско-американската граница, над канадска територия в централен Юкон. Непредвидена стачка на авиодиспетчерите наруши трафика във Франция. 50% от полетите бяха анулирани на парижското летище Орли, а летището в Тулуза преустанови работа с нощи. По този начин авиодиспетчерите се включиха в недоволството срещу пенсионната реформа. Шеста поредна седмица мащабни антиправителствени протести има и в Израел. Според демонстрантите, залогът е демокрацията в страната, а причината е предлаганата от кабинета на Бенямин Нетаняху съдебна реформа, която ще увеличи контрола на правителството върху съдебните назначения и ще ограничи правомощията на Върховния съд да се произнася за правителствени решения. Нетаняху омаловажи протестите и заяви, че те са организирани от политическите му опоненти, които отказват да приемат резултата от вота през ноември миналата година, след които беше сформиран поредния кабинет. И още една демонстрация. Десетки хиляди учители излязоха по улиците в Португалия за трети път от началото на годината. Исканията им са за по-високи заплати и по-добри условия на труд. В момента средната заплата на старшите учители в страната е около 2000 евро и това нарежда професията сред най-ниско платените. Министърът на образованието заяви, че преговорите с профсъюзите продължават и изрази надежда за успешния им изход.
Пловдив за пореден път попадна в международно онлайн издание, което представя 10-те най-стари градове в света. Класацията е съставена от Greek City Times и нарежда културната ни столица до градове като Дамаск и Атина, като се подчертава, че Пловдив е на 6000 години. Под тапетата обаче смело оборват тази теза, защото пазят артефакти още от новокаменната епоха и привличат все повече туристи не само с древната си история, но и с модерни музейни пространства. Ще ви разкажа повече за историята и за културата на този град, в който ще искате да се върнете отново. Така започна близо двучасовата неделна обиколка за тези чуждестранни туристи, които за първи път са в Пловдив. Запознах се с хора, които ми казаха, че Пловдив е един от най-старите градове и това веднага ме заинтригува. Ние винаги им казваме, че е трудно да се прецени конкретно колко стар е нашия град и позоваваме се на това колко продължително е бил обитаван. По този въпрос археолозите казват, че датират артефактите без никакво съмнение. Първите най-ранни свидетелства открити на територията на сегашния град Пловдив са от края на 7-то началото на 6-то хилядолетие преди Христа. Като сложим още 2000 години след Христа, става 8000 години. Така, според специалистите, Пловдив се нарежда на още по-високо място в класацията на 10-те най-стари градове в света. Онлайн изданието, което се смята, че официалната медия на гръцката диаспора в чужбина, посочва, че града е бил ключов център за персийската, тракийската и османската империи, а сега е особено популярна туристическа дестинация. Надявам се те първа след тази класация да видим някакъв ръст в посещаемостта. Истината е, че град Пловдив като дестинация за туризъм привлича с две основни неща. Едното е много богат събитиен календар. Говорим така с акцент върху културните мероприятия, които са любими, с фестивалите, които привличат и карат хората да идват тук и да прекарват уикендите си в Пловдив. От друга страна, разбира се, с постоянната инвестиция в културно наследство. Доказателство за това е огромния интерес, на който се радват Римския стадион и Епископската базилика. Хари Стайлс триумфира на британските музикални награди Брит. Той получи наградите във всички 4 категории, за които беше номиниран. Стайлс получи статуетки за албум, изпълнител и песен на годината, както и за най-добър поп и R&B изпълнител. Номинираните в категорията най-добър артист, която е полово неутрална, тази година бяха само мъже, което предизвика редица противоречиви коментари. И още от отличените с Брит за най-добра британска група и за най-добър нов изпълнител, а Бионсе беше наградена за най-добър международен изпълнител и за песен на годината. Освен, че получиха награда, много от музикантите зарадваха и хилядите зрители в залата и пред екраните. Марко Менгони спечели тази годишното издание на прочутия музикален фестивал Сан Ремо. След дълъг маратон на новата италианска песен, продължил 5 вечери в театър Аристон в Сан Ремо, късно с нощи публиката, журито и телевота на зрителите определиха песента «Два живота» за победител. 34-годишният изпълнител стигна до така наречения суперфинал в изцяло мъжка компания, заедно с Ултимо, Ладза, Мистер Рейн и Танана. Но с убедителна преднина спечели първото място в 73-то издание на конкурса. Сцената на Сан Ремо по традиция се превръща в място за политически, социални и глобални послания. За първи път в историята на фестивала тази година в залата присъства и президентът на Италия Серджо Матарела. Много звезди на италианската песен, сред които Манескин, Пепино Ди Капри и Пух бяха гости на фестивала, а сред чуждестранните гости звезди с нощи на сцена пяха и Депеш Мод. По регламент, победителят на Сан Ремо представя Италия на фестивала Евровизия, който тази година ще се проведе в Ливърпул. Следват прогнозата за времето и спортните новини. Пожелавам ви приятен неделен ден. Довиждане! За да успееш днес, трябва да научиш първи –
да провериш фактите, да подредиш важното, да владееш времето. За теб усъвършенствахме нашето новинарско приложение. Ти винаги искаш да си в епицентъра на събитията и можеш да избереш аудиострима на БНТ. Така получаваш достъп навсякъде, за да можеш да слушаш ефира на БНТ 1. Свали безплатно обновеното приложение БНТ News и използвай новите функционалности по всяко време, където и да си. Споделяме важното!